Като областен координатор на ГЕРБ за областта, сме да твърдя, че имам добър поглед върху общините от нашата област и това, което виждам и от това, което ме боли, е, че третата по големина община в областта, това е Чирпан, знаете, Стара Загора, Казанлък са първите две, третата по големина община всъщност не заема заслуженото място на картата на област Стара Загора в своето развитие и изостава, видимо, от другите общини. Ние сме давали няколко пресконференции през изминалата година, на които сме алармирали за проблемите в общината и за нашите притеснения по отношение и на изпълнението на, по-точно на нереализирането на програми, свързани с европейско финансиране, на проблемите, които има свързани с изграждането на регионалното депо за отпадъци, за това, че няма нито един саниран блок в общината и всичко това, което Чирпанли заслужава да се случва в техния град, а то не се случва. Към настоящия момент нещата всъщност са ескалирали до там, че съвсем скоро община Чирпан получи запор на сметките си във връзка с една голяма санкция, която беше наложена по проект от миналия програмен период. И всъщност това изправи, според нас, общината в състояние на фактически фалит и на невъзможност да изпълнява своите основни функции. Притеснително е това, че бюджета на общината вече втора сесия не се приема. Около 20 февруари са запорирани банковите сметки на община Чирпан. Запорът е наложен чрез частен съдия-изпълнител в резултат на вземане от фирма или консорциум от фирми, изпълнили строително-монтажни работи по изграждане на водопроводна мрежа, включително изградните отклонения към нея, по оперативна програма развитие на селските райони за предходния отчетен период, за трите най-големи села в общината, това са Гита, Зепиво и село Свобода. Поради неизпълнение на програмата в критериите и показателите, определени от финансиращият орган и съответната приемателна комисия от Държавен фонд земеделие, на общината е наложена финансова корекция. В резултат на тази финансова корекция не са разплатени и дължимите суми към този консорциум от фирми, извършили строителната дейност. Факт е, че тези юридически лица по съдебен ред си търсят вземанията и това е наложило блокирането на сметките на община Чирпан. Аз лично се притеснявам, че този запор в момента отразява едно моментно състояние, но да не се превърне в хронично заболяване на финансовите потоци на общината. Какво имам предвид, че може да се постигне мултипликационен ефект, т.е. на принципа на доменото да тръгнат и други фирми, доставчици на външни услуги, ел-захранване, далекосъобщителни услуги, вода, транспортни услуги. Преминавайки известен период от време, като не получават своите вземания по договорите и услугите, които предоставят на общината, също да се наредят на опашката за получаване на своите вземания по съдебен ред. От друга страна, кое ме притеснява мен лично? Предполагаме, вие ще го потвърдите, информационното затъмнение, което се налага от общинското ръководство по възникналият проблем. Според мен е съвсем нормално кмета на общината да излезе пред медиите, пред своите съграждани и да обясни точно какъв проблем има и какви са начините за справяне с тази кризисна ситуация. Начини има, предполагам. Винаги има изход от ситуация. Нормално е да бъде запознат и Общинският съвет, но и Общинският съвет не е в конкретика запознат с този сериозен проблем. Лично аз съм поставил въпрос, свързани с това, че в капиталовата програма на предложеният ни проект за бюджет няма нито един обект, който е с фирма за строителен надзор. Разбирате,
Тази дейност се осъществява от служители на общината, което за мен не е много нормално. Чисто в дългосрочен план, като развитие, като стратегия, не са заделени средства за проектиране. Предстои отваряне на мерки по различни европейски донорски програми, където общината, за да участва, трябва да има работни проекти по смисъла на Закон за устройство на територията. Такива средства не се предвиждат. Тоест работи се на парче от днес за утре. Вярно, годината е изборна, но трябва да гледаме стратегически и да поемем своята отговорност.